Партията на зеления чорап настъпи яко мотиката. Вместо да махнат охраната на уния бандити, те се оправдаха, че не е техна работа. Имало органи. Какви органи, бе? Органите, които са назначени от тия двамата ли? Тех ли ще ги махнат охраната? Също така, партията на Радев гласува в парламента да не се създаде комисия за разследване на незаконното богатство на Пеевски. Какво стана сега? 1 милион 440 хиляди беха излъгани. Гласуваха за промена, а каква е промяната? Или май ще излее старата приказка верна, преоблекал се или е пак в тия. Един отбор на мафията и на олигархията замени друг отбор. А за народа, знаете си какво. Една думичка с 3 буквички. Така ще бъде вече. До бедене яко.